Връщаме се отново в студиото на едно към едно, където с колегата Диан Станчев си говорим за световното първенство. Диане, обсъдихме това, което ти очакваш като представено от страна на Колумбия и на Уругвай. Ние сме подготвили едно друго видео, един видеоматериал относно очакванията в Колумбия, предвид доброто представяне на тима към този момент. Преста там, разбира се, възхвалява своя национален тим. Няма как да бъде по друг начин. Вижте какви са надеждите и какво очакват наистина от своите сънародници на това световно първенство. Колумбия днес се изправи срещу Уругвай на митичния стадион Маракана в срещата с мина финалната фаза на световното първенство по футбол и около 50 000 привърженици окупираха Рио де Жанейро, пише вестник Ел Еспектадор. Само 90 минути разделят колумбийската нация от триумфа, който да изпратят има на четвърт финал и да затвърди едно невероятно представяне на националния отбор в най-важния спортен турнир на света. Според изданието, поводи да се мечтае за такова постижение има и то е напълно реално и достижимо, тъй като отборът на Хосе Пекерман демонстрира физически, технически и тактически качества, за да се изправя пред подобни предизвикателства. Международният опит на играчите в тима, както и това, с което допринася селекционерът към начина на работа, със знак, че това е възможно. Разбира се, че задачата не е лесна, защото съперник не е кой де, а именно Уругвай. Отбор, който няма да може да разчита на една от основните си фигури, Луис Суарес, който беше наказан от ФИФА. Уругвай отстрани по пътя си Англия и Италия. Ако погледнем и към статистиката, Колумбия влиза в този осми на финал с по-добри показатели. Тимът излезе от груповата фаза с пълен актив от точки. 9 отбелязани гола и 2 допуснати. Освен това, в редиците му и Джеймс Родригес, който беше обявен от ФИФА за най-добрият футболист към този етап от турнира. В двубой като този обаче историята също има своето значение. До сега двата тима са се срещали 38 пъти, в 18 от тях победител е бил Уругвай, а 11 – Колумбия. На ниво световно първенство са играли веднъж през 1962 година, когато небесно-сините наделяват с 2-1. Арената на сблъсъка, митичният стадион Маракана, е мястото, където урусите са пожинали повече успехи. Именно там те вдигнаха и втората си световна титла пред 200 000 души. Колумбия от своя страна няма толкова знаменити победи на този стадион. Въпреки това, в таз вечершния двубой определено това ще отбора домакин, съдейки по бройката на привържениците в Рио де Жанейро. Очаква се Хосе Пекерман да заложи на офанзивен стил, като основните състезатели от мачовете с Гърция и Кот д'Ивоар ще започнат и сега. Единствената промяна ще е влизането на Джаксън Мартинес и липсата на Виктор Ибардо. Идеята на треньора ще е да засили играта по крилата. Уругвай най-вероятно ще излезе по-предпазливо и ще се опита да обезвреди Джеймс Родригес и Хуан Куадрадо. Ще се опита да запази вратата си суха и да се възползва от някоя разконцентрация от страна на съперника. Затова е важно да се запази спокойствие и да се прави търпение в срещата, завършва колумбийското издание. Спокойствие и търпение ли е ключа към успеха според теб, Диане, за изхода от този двубой, независимо кой от двата отбора ще го прави. В случая колумбийските медии, разбира се, наблягат на това, че Колумбия трябва да го направи. Нормално, да. Нормално. В такива мачове, в които вече всичко зависи от това, което покажеш в конкретния двубой, тогава наистина трябва повече търпение, повече спокойствие и да използваш шансовете си. Няма как иначе. Тук не е като в груповата фаза, където можеш да си позволиш някой друг равен или дори загуба. Тук вече всичко се решава в рамките на 90 или на 120 минути. Разбира се, всяка грешка може да се окаже фатална, както се казва. Уругвай, определено акцента там пада в отсъствието на Луис Суарес. Това, че Луис Суарес получи това наказание от дисциплинарната комисия на ФИФА, изключително сурово според мен, между другото. Моето лично мнение, което аз изразявам, е точно това, че може би по-сурово, отколкото би трябвало. Не оправдавам обаче постъпката му. Какво е твоето отношение по този казус? Аз също смятам, че наказанието на Суарес е по-сурово, отколкото трябваше. Днеска той написа една декларация, в която всъщност обясни неговата гледна точка и каза, че просто е загубил баланс и е паднал с зъбите си върху рамата на Джорджо Киелини. Доколко това може да е истина или не, вече е твърде спорно. Знаем много добре, че той има афинитет към хапането. За трети път му се случва вече. Но така иначе това беше неговото оправдание. Интересно беше и реакцията на Киелини, който още вчера пък заяви, че също според него наказанието е твърде сурово и че мислите му са насочени към семейството на Суарес. Ще го чуем, подготвили сме отделно. Чудесно. Един такъв обект с изказването на Киелини, че
А това, което Суарес се наистина, ако това наистина е така, е всъщност обяснението, което той е отправил към дисциплинарната комисия, което предполагам те са изискали като описание на самата случка, за да вземат предвид това какво да предприемат. Не знаем, няма как да знаем дали наистина това е въпросното описание и неговата трактовка на случилото се, но наистина много, много любопитно как ще паднеш върху рамото на някого и ще го захапеш. Да, и ще си с отворено стая също времено. Да, определено звучи като съшито с бели конци, но въпреки това аз продължавам да твърда, че санкцията е твърде сурова. И го казвам от гледна точка на това, че има случаи, в които ставаме свидетели на ужасяващи контузии, по някой път и умишлено. И съответно виновника не получава дори картон по време на матча, да не говорим за някаква допълнителна санкция. Така че смятам, че 4 месеца извън футбол е твърде много. Но дали Суарес ще се промени и ще спре с тези изцепки в един момент, ще да разберем. Неговото бъдеще като цяло остава и под въпрос, защото в Ливърпул за втори път се опарват от този негов нрав или аз не знам как да определят тези негови действия, защото са изключително необмислени най-малкото. Ами така е, така е. Те, ако приемем, че ще остане в Ливърпул и следващия сезон, тъй като може и да бъде трансфериран, няма да мога да го използва до началото на ноември, което не е много тежък удар по амбициите им за титла, защото видяхме, че още миналия сезон Ливърпул така предяви претенции за нея и до последно беше в борбата. Така че сега, когато няма да мога да го използват, това са близо 3 месеца от сезона, мисля, че и те трябва да вземат някакви мерки срещу Суарес, въпреки че и ръководството и Брендан Роджерс застанаха зад него, но не съм убеден дали въобще ще искат да го задържат след това. А както знаем, Барселона има сериозен интерес към него и даже преди този гаф в матча срещу Италия, испанските медии, нали, излезнаха с заглавия, че Суарес каза да на Барса. И така нататък, да. Така че това е тема, която предстои да видим какво ще е развитието и определено трябва да се следи внимателно, защото може да се получи нещо много неочаквано. Интересното около него, след като се случи това, което той направи, след като вече стана ясно и наказанието от дисциплинарната комисия, което наложи на Луис Суарес, много медии електронни започнаха да публикуват неговата биография, колко труден бил животът му, едва ли не аз не знам това като оправдание ли трябва да служи и защо трябва да се ровим в личния живот и в миналото на Луис Суарес, за да си обясним една постъпка, която се случва буквално за секунди, която ти направи за пръв път, от която си се опарвал и вече си бил наказван два пъти и то не по-малко зле се чувствал след това. Разбира се, и санкцията не е била никак малка. 17 мача, ако не се лъжа, общо от двете ухапвания, които той предприе. Да, ами не съм сигурен, че може да търсим проблема в детството му, в миналото му. Но все пак тази история продава, така или иначе. Така че е нормално колегите от електронните медии да търсят някаква сензация. Просто той явно може би има някакво отклонение, не знам. Не е нормално, определено не е нормално. Но въпреки това и да го коментираме и да не го коментираме, ние не знаем каква точно истината и в какво се корени причината. Това може някой психолог да го каже. Но между другото искам да се върна малко не толкова към неговото обяснение, колкото към това на Оскар Табарес, който днес изнесе една култова пресконференция, 13-минутен монолог, който си беше написал предварително и го хем разигра, хем изчете. Той каза, че Суарес е изкупителна жертва, така го определи, и каза: Луис, ти никога няма да си сам. Тук естествено веднага правим аналогията с химна на Ливърпул. Така че интересно е, вчера Марадона също защити Суарес. Каза, че е прекалено.
Защото не е убил човек все пак. Точно така, не е убил човек и реално не застраши здравето на Киелини, което е моят довод. Пак казвам, имаме много примери за сериозни контузии, които прекратяват кариери на футболисти и които минават безнаказано. Камо ли сега за това да спреш човека да практикува професията си 4 месеца? Естествено, трябва да има наказание, трябва да има глоба, но според мен е твърде сурово. Както по-рано споменахме, самият Джорджо Киелини използва своя официален уебсайт, за да изрази своята подкрепа към Луис Суарес, въпреки че той именно беше потърпевшия. Вижте какво сподели той на своята официална страница. Италианският национал Джорджо Киелини, който се превърна в третата жертва, която Луис Суарес захапа, публикува писмо в официалния си сайт, в което открито изразява загрижеността си към наложеното на уругвайца наказание. Ето и съобщението, което публикува Киелини. Сега в мен няма никакви лоши чувства, желание за мъст или дори раздразнение към Луис Суарес след този инцидент, който се случи на терена. Остава само чувството на гняв и разочарование след мача. Към момента единствената ми мисъл е свързана с Суарес и неговото семейство, тъй като им предстои много труден период. Винаги съм считал за безгрешни дисциплинарните решения от компетентните органи, но в същото време смятам, че това, което му бе наложено, сега е прекалено. Искрено се надявам да му бъде позволено поне да бъде близо до своите съотборници по време на мачовете, тъй като такава забрана е наистина много сурова за един състезател. Това беше изказването на Джорджо Киелини на своя уебсайт. Той изрази подкрепата си към Суарес, дори към семейството му, защото може би се поставя на неговото място и представя колко трудно би му било да бъде далеч от футболните терени, защото това е наистина прекалено. Не само, че не можеш да участваш в футболни срещи, нямаш право да стъпиш и на стадионът, на който играеш. Диане, всъщност Суарес в герой или в антигерой се превърна, защото сега в момента Уругвай са без него, обаче от друга страна дали не успя да дестабилизира отбора на Италия след това, което се случи? За местните, за уругвайците, той е герой. Видяхме как го посрещнаха при прибирането му. Имаше хиляди хора на летището с негови екипи, с негови маски. Така че за тях е герой. Сега всеки вече си интерпретира по свой начин. Всеки си има своя истина по въпроса. Според мен е твърде крайно да определяме дали е герой, дали е антигерой. Факт е, че на Уругвай ще им е по-трудно без него. Срещу Колумбия, ако продължат евентуално и по-натам. Но те са зад него. Така че кои сме ние, че да го съдим в крайна сметка? Така е, ние просто анализираме тук, защото да. Опитваме се да си обясним, поне аз лично не мога да намеря обяснение за тази негова постъпка, а и все пак ми се струва прекалено това. Но да уточним, че всъщност Бразилия и Чили продълженията не стигнаха, значи 90 минути не стигат и 120 съответно не бяха достатъчни на Бразилия и Чили да се победят и съответно всичко ще се реши с изпълнение на 11-метрови наказателни удари. Как мислиш, кой ще бъде по-добрият изпълнител на дуспите, Чили или Бразилия? Това е много трудно за прогнозиране. Имаш малко време, тъй като всеки момент ще започнем всичко. Да. Първо трябва да видим кои ще са изпълнителите, за да може да си направим евентуално някакъв извод и прогноза да дадем. Но ще играя ва-банк и ще кажа Чили. Тук вече нещата може би опират до психика. Опират до психика, опират и до късмет. И до късмет, точно така. И в случая бразилците не знам какво може да им помогне като външен фактор. Просто си зависи от тях самите. Но и при тях може би напрежението ще е малко по-голямо, защото все пак са домакини. Да, и всички очакват от тях да продължат. И едва ли не прогнозите бяха, че на ходом ще станат чемпиони. Така че трудно е да се прогнозира такова нещо, естествено, но Чили, казвам аз. Добре, аз също те подкрепям, защото ще стане безкрайно интересно да видим какво ще случи през Бразилия. Ако Бразилия отпадне на осмина финал като домакин, ще е трагично. Не искам да си помислям какво ще се случва там, но според мен ще има ексцесии, и то сериозни. Ще видим какво ще се случи. Разбира се, след броени минути ние ще ви информираме своевременно за всичко, което става на терена.
Тъй като може би очакваме нещо по-интересно, някаква изненада и докато изчакваме да започне самите дуспи, кой отбор на теб ти направи впечатление? Имаш ли някой тим, който те изненада? Извън ефир коментирахме, че от белгийците, предвид състава, който имат, предвид футболистите, на които се разчита, очакванията за добро представяне, като че ли бяха по-високи от това, което те показах. Имаш ли отбор, който на теб ти направи пък точно такова впечатление, без дори да си очаквам? Конкретно за Белгия мога да кажа, че да, те излязаха от групата с 3 победи, но това е група, в която са Южна Корея, Алжирия и Русия, т.е. конкуренцията не е чак толкова сериозна. Но като игра, с изключение на първия матч срещу Алжир, когато се разиграха накрая и обърнаха, като игра не ме впечатлиха в останалите срещи, но пък за сметка на това хората си постигнаха резултатите, които им трябваха и си продължиха напред. Оттам нататък ги чакат американците, които също до някаква степен ме изненадаха. Отново не чак толкова с някаква свръх човешка игра, колкото с много прагматичен подход, който бе полезен и всъщност напълно заслужено според мен се класираха за осмина финал за сметка на една безумно слаба Португалия, която с изключение на Роналдо не ставаше за нищо. Така че тези два отбора, тъй като ги хванахме като двойка, до някаква степен едните не оправдаха чак толкова очакванията, другите пък малко над. Добро впечатление ми направи Франция. Определено много приличен отбор, много хубав футбол, много атрактивен. Въпреки, че не съм в никакъв случай фен на французите. Също така, за Колумбия вече говорихме. Много добра работа свършиха и те. Неприятно съм изненадан от някои от считаните за фаворити, каквито бяха Испания, Италия, Англия, която винаги е фаворит, макар че никой не знае защо точно, но факт. Просто заради държавата, традициите. Като си има предвид и нивото на клубния футбол в Англия, да, може би очакванията са... Това е, тук проблема е малко по-дълбок с англичаните, да. Защото те разчитат Висшата лига предимно на чужденци, които всъщност правят така, които я правят толкова атрактивна. И като се замислим, ще видим, че водещите футболисти почти във всеки отбор от тези, които са топ 7, да ги наречем, са чужденци. Като почнем с Луис Суарес, с Манчестър Сити, където основно са чужденци, Серхио Агуеро, Яя Туре и така нататък. За Челси също може да кажем също. Един са Манчестър Юнайтед, Уейн Руни е така, сред лидерите, който е англичанин. Тотнам също разчитат примерно на чужденци, така че това има основен проблем на тях. И за това, между другото, трябва да се наблегне много и на факта, че всичките им младежки и юношески формации се провалят на последните първенства. И това е съвсем нормално, тъй като младите им футболисти играят в Championship Лига 1, Лига 2, където няма как да добият този опит и да дигнат нивото, което има необходимо за успех на международна сцена и на форум като световно първенство, било той младежко. И все пак не мислиш ли, че отборът на Англия може да стигне по-далеч, защото като така погледнеш състава, не звучаха чак толкова зле имената, съставляващи самият им. Те никога не звучат зле. Тя Испания не звучи зле, като ги погледнеш в състава. Особено Испания там вече съвсем. Да. Но различно. Рой Ходжсън се опита да направи точно това, за което загатнах, да заложи много млади футболисти, като Рахим Стърлинг, като Уилшър, като Стърич, който също е сравнително млад. Даде шанси на Люк Шоу, но въпреки това на Англия липсва, и то отдавна и липсва класа и качества, за да може да има претенции за нещо по-сериозно на състезания като световно първенство и европейско първенство. Така че дали Ходжсън ще остане начало, вече предстои да разберем. Забравих, между другото, Холандия исках да кажа, че също ми направиха доста добро впечатление с играта си, особено срещу Испания. Изключителен матч. Много ми харесаха в атакуващ план особено. И ще видим как пък ще се справят те срещу Мексико, тъй като Мексико изпъкна с гениалната игра на Гиермо Очоа,
вратаря, който общо взето с основна заслуга за класирането им на 8-ми на финал. Така че също е една изключително интересна двойка. Но горе-долу, да, това са отборите. Франция, Холандия с много добри впечатления останах от тях. От друга страна, разочарован съм доста от Англия и Испания. Коя според теб така е двойката от 8-ми на финалите, която най-много грабва и къде според теб най-лесно ще се реши кой ще продължи напред към четвъртфиналите? Ами, на Франция би трябвало да има сравнително лесно срещу Нигерия, но очаквам кой знае колко се затруднят, защото нигерийците първо за мен абсолютно незаслужено се класираха на 8-ми на финал за сметка на Босна. Знаем, да припомним там, на Един Джеко бе отменен един абсолютно редовен гол. Така че Босна, според мен, повече заслужаваше да продължи напред. Тъй, че очаквам нигерийците, въпреки че тръгнаха с голяма кошница и те, и Винсент Еняма даже се изцепи преди Мундиала, че отиваме на полуфинал. Според мен това няма да стане. Аржентина срещу Швейцария също не смятам, че би трябвало аржентинците да се затруднят кой знае колко. Но те са много зависими от Меси. Ако Меси има ден, Швейцария няма шанс. Както видяхме и срещу французите, когато бяха разгромени с 5-2. Така че не са по никакъв начин чак толкова страшни те. От другите двойки, Холандия, Мексико, казах вече, ще е интересно да видим там сблъсъка между атакуващите футболисти на Холандия и в частност Гиермо Очоа. Тъй като пък Мексико малко разочарова Орибе Пералта, който беше определен така за звездата, за лидера. Той има още какво да даде. Тъй че тук наистина акцента ще е върху атаката срещу защитата. Днес един от зрителите и от познавачите на световния футбол, както ние ги наричаме по време на този мундиал, прекъсва си мисълта, защото на трасето тук виждаме всъщност това, което се случва по време на матча. И след като Давид Луис се разписа, всъщност че ли пропуснаха да успе към този момент, вече да успе да се 1-0. Моята прогноза може би няма да се сбъдне. Може би няма да се сбъдне прогнозата, но да се върне към мисълта, че днес е един от нашите познавачи на световния футбол, както и още няколко от тях си пожелаха финал между Холандия и Аржентина. Също няма как да се случи, защото те са в един поток. Да. Но ти как виждаш изхода от четвъртфиналите, полуфиналите, финала? Какво поне като предварителни очаквания имаш така в главата си? Ами аз още преди да започне световното бях казал, че финала за мен ще е между Бразилия и Германия. Бразилците изпускат дуспа, между другото. Виждаме. Да, все пак зрителите, които са избрали канал 3, да ги информираме своевременно какво се случва. Шансовете да спечели Чили всъщност се увеличават. Всъщност вече се увеличиха отново, да. За мен е още преди началото на световното най-логично беше Бразилия и Германия да играят в финала. Сега вече не съм чак толкова убеден, че това ще се случи. Както се казва, още след 5 минути може един от моите фаворити да А той те са в един поток, така че те и да продължат. Не съм сигурен, че са в един поток. В един поток са, не съм поне според тук моите сметки, които са. Не съм убеден. Ето веднага отварям вестник Тема Спорт, където има прекрасно направена схема. И ти казвам, че Германия, ако се класира на четвърт финал, играе с победители от Франция и Нигерия, а на полуфинал играе с Бразилия, Чили, Колумбия, Уругвай. Да. Права си. Така че. Права си, сбърках. Извинявам се. Така че в един поток, така че и твоя финал няма как да. Моя финал някакъв. Истината част исках Англия да стигне възможно най-далеч. Обсъдихме вече защо това няма как да се случи. Да. Съжаление, отборът на сърцето ми, ако мога така да се изразя, не успя да ме зарадва на това световно първенство. Не успя дори поне една победа да си заслужи. Продължават да спите. 2-0 за Бразилия вече. Така аз не видях изпълнението на Чили. Изпуснаха си втората дуспа чилиците и сега Марсело прави 2-0. Към този момент Бразилия повежда с дуспите. Ние продължаваме да си говорим тук за световното първенство. Открихме, че всъщност Бразилия и Германия няма как да се случи. Холандия и Аржентина няма как да се случи. Интересно ще, между другото, нищо не каза за германците. Как ти се вижда немската машина? Германците започнаха много силно срещу Португалия.
Ако може Португалия да бъде критерий всъщност, защото вече отбелязах малко по-рано, че бяха доста слабички. След това и срещу Гана, и срещу Америка не бяха чак толкова убедителни, но все пак, колкото и клиширано да прозвучи, но никога не бива да отписваме Германия. Те винаги по някакъв начин успяват да стигнат, било то до полуфинал, било до финал. Тъй, че ще видим. Ще видим, много зависи дали няма да се повтори историята от първо от 64-та, после от 82-та, когато Алжир ги би два пъти. 64-та в контрола с 2 на 0, на 1 януари точно. Кофти начало за, на новата година за германците. 82-та на световното в Испания, 2 на 1 за Алжир. Въпреки, че в крайна сметка това не оказа кой знае какво влияние. Мачът беше от груповата фаза. Тъй, че Алжир все пак е единствения представител на група. Райс Мбули. Това ще бъде следващия въпрос. Според теб, Райс Мбули всъщност показа класа в интерес на истината. Показа... Всъщност пази много, доста добре, според мен. Много добри изяви, да. Но като цяло отбора, как ти се вижда, защото, както всички знаем, една птичка пролет направи в отборен спорт. Това, че един е добър, не означава, че всички около него ще се справят по същия начин. Самият ти даде пример Португалия, да, която разочарова, въпреки Роналдо общо взето. Да, да, абсолютно. Ами, сега конкретно за Алжир, те, да, известните им футболисти са добре познати на аудиторията. Слимани, Фегули, Брахими, естествено Райс вече го споменахме. Тъй, че до тук доста добро представяне за тях. Никой не е очаквал точно Алжир да излезе от тази група. Всички смятаха, че Русия все пак с Фабио Капело начало би трябвало да стигне поне осми на финал. Но ето, че най-скъпо платения треньор на световното не успя даже и победа да запише. Руснаците отпаднаха за сметка на пустинните лисици, както е прякора на Алжир. Именно след отпадането на Русия, Фабио Капело всъщност не обърна внимание на своя отбор, обърна внимание на съдийството. Обърна внимание на съдийството, да. Това беше... Не е честно, тъй като ако отборът му беше играл супер и беше така спечелил симпатиите на феновете и на зрителите, да кажем, че може да го използва за оправдание. Но руснаците бяха много слаби във всичките си мачове. Така че не ми звучи сериозно да търсят оправдание с съдиите. Един безобразно слаб Игор Акинфеев на вратата, който всъщност с голяма вина и за равенството с Алжир, и за това с Южна Корея, което им го подари общо взето. И като цяло напред, Капело не знаем защо в първите мачове Кержаков го оставяше на пейката за сметка на Кокорин, което всъщност си пролича, че не е най-добрият ход. Усети се в крайна сметка за последния двубой и пусна ги двамата, но и това не му помогна. Така че оправданието с съдиите не ми звучи сериозно. Предстои една много решителна дуспа за отбора на Чили. Ако пропуснат, отпадат. Ако пропуснат, отпадат към този момент, просто не пропуснаха. Пропуснаха, така че вече смело можем да кажем, че Бразилия е първият четвъртфиналист. Бразилия отстрани Чили. След като в редовното време завършиха при резултат 1-1, след допълнителните 30 минути също резултатът остана непроменен. Стигна се до изпълнение на дуспи, които ние проследихме тук наживо с Диан в студиото на 1:1. И в крайна сметка Бразилия успя да наделее на Чили с дуспи. Заслужено ли е това? Очаквано, разбира се, защото все пак Бразилия, каквото и да си говорим за желание и така нататък, Бразилия остава фаворит. Естествено, че Бразилия остава фаворит. Очаквано, аз по-скоро наистина очаквах да бият още в редовното време. Но да, резонно. Резонно Бразилия на четвърт финал чака победителя от Колумбия Уругвай. Тъй, че отново ще има южноамерикански сблъсъки там. Какво да кажем? Когато си победил с дуспи, няма как да се даде някаква свръхположителна оценка за играта. Виждаме и Неймар плаче в момента от радост.
Но в крайна сметка важното е, че Бразилия е в топ 8 вече и другото няма значение. Аз честно казвам, именно затова не съм привърженик на дуспите. Въпреки, че съм голям футболен фен, никога дуспите фен съм и на Челси, което до някъде обяснява факта защо не обичам дуспи. Като изключим един единствен път срещу Байерн Мюнхен, но това са вече отделни теми, но не съм привърженик на дуспите именно заради това, защото много пъти именно шанса е определящ за това, което се случва на терена. Въпреки, примерно, превъзходството на един отбор, след това се оказва, че губи по злощастен начин на дуспи. Някакви заключителни думи. Стана ясно, че вече Бразилия ще се изправи срещу победителя между Колумбия и Уругвай. Трябва вече да приключваме от тук, така че някакви заключителни думи от теб. Какво си пожелаваш да видиш на този мундиал, може би? Ами пожелавам си да гледаме все така интересни мачове, каквито бяха до сега. Защото няма спор, че е много атакуващ, много интересен футбол. Гледахме до тук. Това е най-важното, тъй като моите два любими отбора, аз подкрепях Англия и Босна, отпаднаха. Така, не, за Англия се подкрепя, бе, да. Знаем. Така знаем, че оттам нататък вече се наслаждавам чисто и просто на играта. Конкретно за Колумбия и Уругвай не бих се очудил на още едно равенство и пак продължения. Така че очертават се и доста завързани матчове. И утре също ни предстоят Коста Рика, Гърция и Холандия, Мексико. Също много, много спорвано, много интересно. Така че гледаме и стискаме палци най-добрия да спечели, естествено. Стискаме палци да гледаме още много зрелищни матчове. Ние в канал 3 ще продължаваме да ги следим. Имаме спортни предавания между 18.30, 19.30 и 21.22 часа абсолютно всеки ден. Дори Мондиала да почива, канал 3 не го прави. Само да ви анонсирам, че в утрешния ден ще ви предоставим на живо и друг финал, именно между децата родени 1999 година. ЦСКА и Славия ще премерят сили на финала на държавното първенство. Двобоят ще бъде в Правец. В 17.30 започва нашето студио. В 18 часа е срещата, така че следете нашата програма, защото имаме какво да ви покажем. От нас приятна вечер!